Как да поддържаме здрави кости? Здравето на костите е от съществено значение за мускулната сила, за движението и за баланса на тялото. С напредване на възрастта обаче, костите стават по-крехки и постепенно губят плътност, което увеличава риска от фрактури. Какви мерки може да предприемете, за да забавите процеса? Увеличете приема на калций. Калцият е основно хранително вещество, което помага за поддържане на костната плътност и здравето на костите. Съдържа се в млечните продукти, в сьомгата, в бадемите, спанака. Приемайте добавки с витамин D. Витамин D е важен за поддържане на костното здраве, наред с калциевите добавки. Ниските нива на витамина могат да доведат до по-слаби кости и до развитие на остеопороза с течение на времето. Консумирайте храни, богати на протеини. Приемът на протеини поддържа здравето на костите и намалява риска от остеопороза, особено когато се комбинира с прием на достатъчно количество калций. Поддържайте здравословно тегло. Поддържането на здравословно тегло е важно за цялостното здраве на костите. Възрастните хора с наднормено тегло са изложени на по-висок риск от падания, което може да доведе до фрактури. А теглото под нормата може да допринесе за костна загуба и счупвания. Правете силови тренировки и аеробни упражнения. Силовите тренировки, като вдигане на тежести и упражнения със собствено тегло, например лицеви опори, натоварват костната система, което се отразява положително на цялостното й състояние. Аеробните упражнения – ходене, бягане, танци, плуване, колоездене могат да подобрят костната минерална плътност и да намалят риска от падане и фрактури. Научете повече на framar.bg.